Издигнат на 26 метра височина в скалите край село Мадъра се крие един от най-загадъчните паметници на България – Мадърският конник. Този величествен барелев с размери 3,1 на 2,6 метра е единствен по рода си в цяла Европа. Три фигури оживяват от камъка. Горд конник ведреха до колене, яздещ кон с високо седло, под чиито копита лежи поразен лъв, а зад тях тича верно куче. Всеки детайл разказва история за сила, победа и величие. Три древни надписа на гръцки език разкриват връзката с българската история между 6 и 9 век. Най-старият надпис споменава Кан Тервел и помощта му за византийския император. Но кой точно е увековечен в камъка? Тервел, Крум или може би самият бог Тангра? От 79-та година на миналия век Мадърският конник е част от световното културно наследство на ЮНЕСКО и глобален български символ. Вечен страж на нашата история, той продължава да пази тайните на великото българско минало.